всеки продукт, всяка услуга има лого. Като ходим по улицата, като гледаме телевизията или четеме вестници, постоянно ни заливат стотици лога. Но замисли ли се някога за историята зад тези лога? Как са просъществували, как са създадени и още повече какви са хората, които ги правят? Днес ще ви запозная с Константин Диамандиев, един млад и доста нетипичен дизайнер на лога, който ще ни разкаже историята за как се ражда едно лого. Здрасти! Здравей! Разкажи ми какво значи да си графичен дизайнер? Честно казано не знам. Това, което аз правя, аз мога да го определя като самозванство до някъде. Защото малко или много не се съобразявам с нещата, които съм учил в университета, тъй като не съм ги учил достатъчно. Какво учил в университета? Графичен дизайн. Но аз като цяло никога не съм бил привърженик на ученето. Искаш да кажеш на хората, че не обичаш ученето? Да, реално не обичам ученето, обичам практиката. Още в училище си спомням, че докато даскалите преподаваха в час, аз си драсках, докато другите си записваха, си водеха записки. И всъщност това е нещо, в което станах най-добър. Драскането на... С какво почна? С рисунки или с логото направо? Ами, по-скоро с рисунки, най-вече с разни, би ги нарекал карикатури до някъде на самите учители. Mm-hmm. И всъщност еволюирах в един добър дръскач. Така че не знам точно графичен дизайнер какво означава да бъдеш, тъй като може би аз не съм такъв. Аз обичам да правя символи. Символа носи... той е метафора и всъщност това е кодиране на големи парчета информация в малки визуални символи. Голяма част от това, което ни заобикаля, всъщност не е лого в истинския смисъл на думата. Какъв е истинския? Истинския смисъл на думата лого е то да бъде знак и да бъде символ. Веднага ми излиза в съзнанието знака на Батман. Mm-hmm. Няма текст, то не е сложна композиция или богата на цветове и на каквото и да било друго, освен на едно черно петно, което обаче означава стотици неща едновременно. А какво го прави силно? Прави го силно това, че то не е лишено от съдържание. То само по себе си е един прилеп, но същевременно то е и Батман, което е една цяла митология. Всъщност, логата са обекти, които се борят за вниманието на хората. Когато спечелят вниманието на хората, оттам нататък трябва да има нещо там. Да. Тоест, предизвиква любопитството или? Да. И след това се последва с някакво действие и трябва да има качеството в самия продукт. Именно. Всъщност моят проект, това, което аз стартирах април месец тази година, е борба за внимание. Защото самия модел, по който уебсайта функционира, до голяма степен е счупен, нестандартен, дори би го нарекал скандален до някъде, безкрайно непрофесионален подход, защото да правиш неща за 24 часа и на цена, която човека сам си определя. Да, разкажи всъщност, защото направи доста голяма сензация с този проект. Каква беше идеята зад него? Идеята е, че аз искам да се науча да правя лого много добре. За да се науча да правя лого много добре, аз трябва много да правя и да правя реални проекти. Защото е много различно, когато човек прави нещо, което си го въобразява някакъв проект, и друго е когато работим реални проекти. Живи, истински... И как реши да го реализираш? Много просто. Измислих един модел, който според мен, пак ти казваме, доста на ръба на професионалното. Получавам заявка онлайн, която човека попълва, който иска да му бъде изработено лого. В рамките на 24 часа аз му изпращам, да речем, някакво демо или някакъв примерен вариант, като посока просто. Разбира се, той, ако е харесал оттам нататък, имаме време да завършваме и да променяме. И ако той е доволен и реши да го купи това лого, плаща колкото прецени той. Пожелавам ти успех с това, което правиш. Аз откакто дойдохме в това вдъхновяващо пространство, това ателие, забелязвам, че има един голям лист там на земята. Дали случайно ще ми покажеш как се прави едно лого? Процесът е много... За всеки предполагам, че е различен, но моят подход е опъвам един голям лист, както виждаш, да речем на земята. Опъваш листа. Да. И се опитвам да се отърва от всички първосигнални, бих дори казал, така несполучливи асоциации, които ми идват по конкретната тема. В случая... Да, първо да изчистим това. Защо тази тема точно се избра?
Защото си ми на гости. Благодаря. И тъй като нямам с какво да те почерпя. Аз чувствам се много почерпен. Мога да те почерпя едно лого. И така, започва от една картинка. Буквално рисувам картинки. И се опитвам да насочвам тази картинка все повече и повече да се превръща в някакво знакче. Което е простичко. Тук в случая почва да се появява буквата Б, тъй като в имената ти и двете започват с буквата Б. Да, хубаво. И една коса и буквата Б се опитват да се слеят и да се превърнат в символ. Колко време ти отнеме един такъв процес? Зависи. Понякога много бързо става. Той е малко според мен като времето. Понякога вали, понякога е слънчево. Аз трудна тема ли ти бях? Не много, защото при тебе е лесно. Аз каквото и лице да нарисувам и просто му добавя голяма коса и се получава. Страхотно, добре. Ми благодаря ти много за това и наистина съм впечатлен с това. Ще го видим закачено някъде. Някой ден, дай Боже. Ама си струва някакви пари само да ти кажа. Абсолютно. Колкото прецениш. Благодаря ти.